И здравейте хора, аз съм Crash Gamer и отдавна не съм снимал и днеска реших да снимам малко на Clash Royale. И както знаете, ако вече Minecraft Maniac е пуснал клипа в YouTube, той, който вчера снима, ако го е пуснал, аз съм в клипа, участвам и да, това е. В този епизод ще направим няколко батъла на Clash Royale и ще ви покажа два дека, които са много хубави за 7 арена. Както знаете, аз паднах от 8 днеска. И така. Сега ще направим там няколко батъла с тези два дека. И да, ако искате първо си вижте дековете. Това е първия дек. Трябва да имате майнър. Не майнър, аз съм бъркал картите. Тук Baby Dragon рада е. Ето го дека от първия дек от 7 арена. Това е първия дек. Може да спрете клипа на пауза да го видите. Сега ще го изпробваме. И да видим какво ще направим още взето. Това е първият дек за 7 арена. Сега ще пуснем един Wizard отзад. Ще комбинираме може би с Хов края дали Baby Dragon. И да. Така. Това е нас. Пускаме един годен вал. Стабилен демидж на тията. Доста стабилен демидж на лихната. Който няма 4 лева отира, това не очаква да го вземе. Сега пускаме един хопрайдър да вземе колата. И така. Там набия. Нека точно пред второто малко. Рискуваше. Дошла на път. Това въобще не е хубаво. Уронец. Той няма би повече да беше неговата атака. Нека пуснем и Wizard за комбинация на нещо. Лист. Благодаря. Golden Barrel. Не сплаша. Пак умре. И тук не може да брат. Напечагата дека му не може да защото има само един сплаш и това е ужасно. Как имате един сплаш дека, защото почти всеки човек ползва скелетен армия и скелетите, които да може да ви изстреля. Както видяхте, тя е първа дека за 7 арена. Отбера. Сега ще може един на 8.
Сега ще пробваме втория дек. Това е втория дек. Спрете си на пауза да го видите. И да. Имаме другото да изиграем Friendly Battle. Да изиграем един Friendly Battle. Където искаме един Giant Skeleton. Назад! Добре, забираме. Сега наточи малко едната му кула. Добре. Покрайдър. Тук го взех. Нека да пуснем още един Giant Skeleton отзад. Това не е добре, това не е добре. И да, това е втория дък. Това ще втория нещо по-добре, това нещо по-мали. И да. И да, хора. Сигурно това ще бъде този клип. По-нататък може да направим някакъв чест опенинг. И да. И това бяха двата дека, които исках да ви покажа. Тук е скелетен дек. Ще направих един чалендж да правя. И да. Надявам се клипа ви е харесал. Абонирайте се. Харесайте видеото. Оставете коментар долу. И чао!